Здравейте! Казвам се Моника Каракочева и съм финансов консултант в ING Животозастраховане и ING Пенсионно осигуряване България. Множество работещи хора у нас са изключително притеснени за своето бъдеще и за своята финансова сигурност. Затова сочат данните относно паричните спестявания и средства в депозити. По данни на Медиапул, в България спестяванията са достигнали 36,5 милиарда лева. Всъщност увеличението е 1,6 милиарда лева за една година. Поради тази причина аз реших да ви запозная с два изключително интересни финансови инструменти, един от които е доста разпространен и доста използван от всички вас, банковия депозит, а другият може би е по-малко познат. Това е еднократната спестовна застраховка живот. Вие сами ще имате възможност да направите сравнението и да направите своя избор съответно за вас. И така, нека да разгледаме един пример. Примерът е с един 40 годишен човек, който има сумата от 10 000 лева, която той се чуди къде да вложи. И така, ако неговата цел е краткосрочна, или това е от 1 до 3 години, много добър избор би бил банковия депозит. Банките у нас имат различни лихвени проценти за различните периоди, както и за различните валути. Ако вземем евровия депозит, обикновено варират процентите, лихвените проценти от 2,10 до към 5%. Ако обаче вашата цел е дългосрочна, в такъв случай ще бъде удачно да изберете друг инструмент или така наречената еднократна спестовна застраховка живот, в която вие ще вложите тези 10 000 лева на куп и съответно това ще обезпечи една дългосрочна цел, като например образованието за вашите деца или внуци, допълнителни средства при пенсиониране и така нататък. Какво ни дават двата инструмента? Банковият депозит, разбрахме какво дава. Какво имаме с еднократната спестовна застраховка живот? Нека да видим примера, както е направен от калкулационния лист. И така, ние влагаме 10 000 лева, които в равностойност са равни на всъщност на 5112,92 евро. Съответно, влагайки ги, ние получаваме веднага една гарантирана застрахователна сума, която е от 5700,16 евро. Това е гарантираната сума за целия срок на договора. Освен това, с еднократната спестовна застраховка живот, вие в края на периода ще получите допълнителна доходност, която за различните години е различна. Съответно, според възможностите на компанията и нейното умение да управлява добре активите, които са и поверени. Освен това, какво е характерно за спестовната застраховка живот? В предишния ни клип аз ви запознах с това, което носи едно такова спестяване като риск. В случай на естествена смърт, нашите наследници получават единичната сума на тази гарантирана застрахователна сума, заедно с допълнителната доходност. Ако титуляра на полицата е починал вследствие на злополука, неговите наследници получават двойния размер на тази застрахователна сума, отново с или заедно с допълнителната доходност. Ако той е починал вследствие на пътно-транспортно происшествие, неговите наследници получават тройният размер на тази гарантирана застрахователна сума, заедно с допълнителната доходност в края. Независимо от това в кой момент това се случва. За банковия депозит какво се получава
когато трябва да се наследи един такъв банков депозит, всъщност наследниците получават сумата по депозита, заедно с лихвата, но от лихвата трябва да се извадят тези 8%, които са данък върху лихвата. Съответно, наследниците трябва да платят и данък наследство, който е различен за различните селищни образования в България. Това е данък за данък от типа на местните данъци и такси. Освен това, с еднократната спестовна застраховка живот, вие имате и данъчни облекчения в размер на 10% от вашата годишна данъчна основа. Това с банковия депозит не е възможно. И така, ако трябва да обобщим, може би тук трябва да вмъкнем още една характерна особеност, много важна за еднократната спестовна застраховка живот, е, че тези пари, вложени в такава еднократна спестовна застраховка живот, тези пари са неприкосновени, лични, не са публични, не подлежат на запор и не са делими при развод. И така, нека да обобщим. Банковият депозит обслужва краткосрочни цели, не ползва данъчни облекчения, има лихви и данък от 8% върху лихвата. При загуба на живот вашите наследници получават сумата по депозита след облагане с данък върху лихвата и данък върху наследството. Еднократната спестовна застраховка обслужва дългосрочни цели, не подлежи на запор, не е делима при развод. Вноската ползва 10% данъчно облекчение. Вашите наследници получават гарантираната застрахователна сума плюс допълнителната доходност. Ако загубата на живот е причинена от заболяване, получават двоен размер на застрахователната сума плюс допълнителната доходност. Ако причината за загубата на живот е злополука, и троен размер, когато причината е пътно-транспортно происшествие. Отново заедно с разпределената допълнителна доходност. Дами и господа, мисля, че сега е времето да направите своя подарък за Свети Валентин, защото няма нищо по-ценно от живота. И вашето любовно писмо може да бъде една много хубава спестовна полица. Очаквам вашите мнения и въпроси на моя сайт www.maxlifeconsult.info. Благодаря ви, всичко най-хубаво!